Здравейте, аз съм Ники, а вие гледате канала Borda Game. Благодарим ви, че сте с нас. В този епизод ще си поговорим за отбор, който само до преди 10 години на два пъти бе на прага на груповата фаза на Шампионска лига, след като няколко години по-рано вече бе направил дебюта си в турнира. Отбор, който не просто препъваше грандовете на италианския футбол, но постоянно ги побеждаваше всеки следващ сезон. На фора на всичко това обаче, в последните 9 сезона този тим рязко влуши представянето си. Но през настоящия, отново привлича вниманието на всички ни, вярвам, със своите страхотни резултати в италянския елит. Разбира се, става дума за тима на Одинезе, като в днешното видео сме ви подготвили три части. В първата ще обърнем внимание на впечатляващия старт. На сезона ще ви покажем доста цифри, но всичките са важни. Няма да ви занимаваме с глупости. Във втората част ще отговорим на въпроса какво причини спада на Одинезе през последните близо 10 години. И в третата ще насочим нашето внимание към игровия стил, разбира се, и към стратегията с подчасти както за защитата, така и за нападението. Вярваме, че видеото ще бъде интересно както за по-младите футболни привърженици, които нямат идеална представа какво представлява Одинези за италянския футбол, но така и за по-възрастните от вас, които със сигурност се си спомнят за страхотните състави на Бянконерите от първото и второто десетилетие на този век, а вероятно и за такива по-назад във времето. Така че останете с нас, започваме на Board от началото на серия вече изминаха 10 кръга и за това ни се струва, че моментът е удачен за подобен анализ и в такъв има много смисъл. Но от друга страна, не бива в никакъв случай да вярваме безусловно, че до края на сезона Одинезе ще се умее да запази тези впечатаващи показатели, за които ще стане дума след секунди и е твърде вероятно отбора да си завърши някъде в средата на таблицата или дори в долната половина, кой знае. Но надали ще успее да се бори за Участие в европейските турнири. Не било се заблуждаваме, че това ще стане на всяка цена, просто защото първите 10 кръга са силни. Но пък и а, всичко това не означава, че не трябва да се възхищаваме на стореното до момента. Най-важно е да имаме предвид, че говорим за отбор, който не влезе нито веднъж в челната десетка в предишните 9 издания на серия. 12-та позиция през миналия сезон. Тя не изглежда впечатляващо, не е вау. Но на фона на представане в предишни сезони си беше огромен прогрес и развитие. Само преди 4 или 5 години Одинезе беше в битка за оцеляване, успя да завърши на 17-та позиция да остане в серия, доколкото си спомням. Така че на фона на тези изяви цифрите, които сега ще ви покажем, са страхотни, изумителни, превъзходни. Само една загуба в първите 10 кръга и тя беше допусната от шампиона Милан още в първия. От там насетне, сами разбирате, Одинезе е в активна серия от 9 поредни матча без поражение. Дори 6 постигнати победи, има и 3 равенства, но 6 победи бяха поредни. Обърнете внимание. Сред тях имахме страхотни победи. На трома с 4 на 0 категорично представяне. 3 на 1 срещу Интер. 3 на 1 като гост на соло 1 винаги тежко гостуване. А, какво да кажем, при равенствата можем да прибавим два резултата, които са общо взето с стойността на победи. Два на два са таланта, след като Одинези изоставаше в резултата с 0 на 2. И тук не бива да забравям да ви кажа и буквално в последния момент си го прибавих на дъската, че Одинези отбора спечелил най-много точки от всички 20 тима в каучуто, след като е бил в позицията на изоставащ. 13 точки след като е губил в резултата, общия актив е 21, което показва и дух, характер, непримиримост. 0 равенство с Лацио в 10-я кръг, само преди няколко дни. След като Лацио влезе в мача с 4 поредни победи в първенството, без допуснат гол, 3 поредни успеха с по 4-0, Одинезе отиде на Олимпико и си взе точка. Сега, ако ще кажете той бомбили се контузи и Лацио няма как да вкарва в кръга на шегата, май наистина е точно така. 21 точки от първите 10 кръга, най-силният старт за Одинезе от сезон 2008-2009 насам. Тогава отбора завърши на страхотна седма позиция. Шесто място към момента, на точка от четвъртия Рома, и само на пет забележете от наполи, който е лидер с 26. Това звучи още по-впечатляващо. От гледна точка на отбелязаните голове, имате предвид, че Один е отбор, който използва подчертано атакуващ игрови стил. Напротив, доста по-балансиран, доста по-прагматичен е подхода на Одинезено. за него ще стане дума малко по-напред във видеото. И въпреки това, говорим за четвъртия най-резултатен тим в Калчото. 19 отбелязани гола, Милане с 20, Лацио с 21, наполис, 25 попадения. Защита нещата също са окей, okay. само 10 допуснати гола, по-непропускливи единствено с отбраните на Рома, Наполи, Ювентус, Аталанта и Лацио. В на Одинезе, т.е. имаме много добър баланс между атаката, защитата, вкарват се достатъчно гол и страхотна ефективност. Именно за ефективност става дума от тук насетне, сетне, показвайки ви на дъската нещата, които съм написал. От гледна точка на реализация, т.е. разделяме головете върху отправените удари от Одинезе до момента в 10 мача и получаваме 13,7%. С такава част от ударите Одинезе вкарва голове, което е третото най-добро постижение в серия. Лацио с фантастичните 19,4%, Аталанта с 14,1%. Имаме 6 гради също така. За Бянконерите, т.е. били са на косъм от целта и вероятно от още по-добър процент. Дори преди 10 десетия кръг Одинезе в тази класа, класация беше на второ място, но сега е спреварен от Аталанта, след като не вкара гол срещу Лацио. И ако този процент не е страхотен, не звучи много добре, то този от 47,5% трябва да ви звучи наистина превъзходно. Защото от 40 точни удара Одинезе има 19 вкарани гола. Това е супер успеваемо, супер ефективност. Ако се запази така през целия сезон, Одинезе може да има наистина изумително представяне. 7 гола с глава, което показва, че Одинезе се справя много добре и при статичните положения. Някои от вас много разумно нахочиво ще кажат, това може просто да са центрирани при атаките, но аз по-късно във видеото ще ви кажа, че Одинезе не използва много често центрирания в играта си. Средното владение на топката, изразено в минути на матч, е 25 минути и 40 секунди. На двубой в толкова игрово време Одинезе играе с топката. Това не е постижение, което е сред челните позиции в подобна класация в серия, но пък това от средно владение на топката от 11 минути 49 секунди в съперниковата половина е едно от най-добрите постижения, което веднага може да ни подскаже, че Одинезия не е отбор, който просто се прибира в своята половина игра играе контрата Как ще ви кажа малко по-късно, че това е основна идея представянето на Бянко Нерите. Това е отбор, който предпочита нещата да се случват в средната третина на игрището. Там да се защитава, там да опитва да спечели топката, оттам да стартира своите нападения и така прекарва доста време в половината на опонента и съответно така можем да си обясним и никак не е малкия брой вкарани голове. От гледна точка на индивидуално представяне, централният нападател Бето, който през миналия сезон, доколко си спомням, вкара 11 гола, вече има 5 като топ-голмайсторите на серия до тук с по 6 гола са Имобилен, Влахович, Арнаутович, като сравнение. Тоест, Бето се справя великолепно. Не по-зле се справя и Жерар Делуфео, който прави все по-силни сезони. 6 асистенции след първите 10 кръга, но да не забравяме, че неговия съотборник Роберто Перейра има 5, което показва пък, че Одинезе наистина прави страхотни атаки, отлични взаимодействия, много добре, много добре се намират по терена футболистите на Бянконерите. Заемаме футболист с 6 и друг с 5 асистенции само след 10 мача. Към тази статистика на Делофел от асистенциите прибавяме 28 ключови паса, като само капитана на Фиорентина Кристиано Бирагия с повече 31 и 32 удара. Делофео опитва много изстрели, но до момента не е чак толкова резултатен, просто като вкарани голове. И нещо много важно, дефанзивния халф лоба, той се превръща в фантастичен такъв, е топ в серия по отнети топки до момента след 10 мача. 79 отнемания справя се феноменално в тази категория, ако продължава така, вярвам, че Лоус съвсем скоро ще играе в някой Европейски клуб, толкова като чиста статистика и числа, за да обрисуваме впечатляващите изяви на Одинезе от началото на серия. Сега вече да погледнем и малко по-назад в миналото. Преди да ви разкажа, според мен, какви са причините за спада на Одинезе през последните близо 10 години, ви напомням, че ако този епизод ви харесва, би било страхотно, ако кликнете върху палеца нагоре, така видеото може да достигне до повече хора. Очакваме вашите мнения, както винаги в коментарите. И би било пък максимално хубаво, ако хората, които до сега не са наши последователи, станат такива, защото ние продължаваме да си гоним числа 5500, после 6000 абонати и така нагоре. За хората, които биха казали какво пък чак толкова високо е било равнището на Одинезе, че да говорим за спад, разочарование през последните години, правим бърза ретроспекция. През сезон 2012 13 Одинезе завърши на пето място в серия, сезон по-рано или година по-рано трета позиция през 2012 година, през 2011 четвърто място. Именно тези две класирания, четвъртото и третото място, позволиха на Одинезе да играе в квалификациите на Шампионска лига. Там отпадна от брага и арсенал, но не това беше проблема, проблемът беше лошия късмет на Одинезе, че беше четвърти през 2011 година. Тогава първите три отбора в Серия влизаха директно в груповата фаза. След това имаше промяна на коефициента на Италия. През 2012 стигна до третата позиция, но тя пак даваше право само на квалификациите. Така Одинезе накрая не успя да влезе в груповата фаза. Но пак някои хора биха посочили силния период на отбора на Одинезе между 2003 и 2005. -та. Тогава имаме 6, 7 и 4 място в Серия. И именно така през сезон 2005 и 2006 Одинезе направи дебюта си в Шампионска лига. И също тези хора биха казали, да, де, но в началото на второто десетилетие на този век отбора беше воден от страхотен наставник като Франческо Гойдолин и имаше прекрасен състав. Начело, разбира се, всички веднага ще се сетят с Антонио Динатале. Просто след това има слабо поколение, по-слаби играчи и това е проблема на Одинези, затова изведнъж отбора се смъкна в долната половина на таблицата. Аз обаче казвам на тази теза категорично не. И ще ви кажа набързо, надявам се, защо мисля по този начин, какви са моите доводи. Първо че около 2014 година доколкото да си спомням, фамилия Поцо, която пък е собственик на Удинезе от над 40 години, някъде от 80-те, закупи Уотфорд и насочи основно вниманието си към развитието на английския клуб. Оттам насетне на Удинезе остана просто бизнес на заден план, но с важното уточнение, че фамилия Поцо направи мащабна реконструкция на стадиона, на Дачи Арена както е известен. В момента приближи трибуните до терена и изобщо стана едно модерно съоръжение. Което означава, че все пак това е ангажираност. Това са средства, които са похарчени. Но от гледна точка развитие на състава нямаше никаква последователност. И за това нямаше сериозни успехи. Защото. Талантите в Одинезе винаги ще са на лице, винаги ще ги има. Просто защото Одинезе е известен в цяла Европа, в целия свят със своята изключително добра скаутинг система. Една от най-добрите наистина в целия свят. Особено развита в Южна Америка, в Африка, в Централна и Източна Европа. Всяко лято в Одинезе се привличат доста млади таланти, доколкото правилата го позволяват, поне като Бройка и съответно на каква възраст са. Не можем, разбира се, говорим за привличане на 14-15 годишни, но се привличат много талантливи футболисти. Просто малци не успяват, но за един това е окей. Okay. Привличат се 20 човека, да кажем, те минават под радара. Това не са някакви мащабни трансфери, за които ние научаваме от тях двама да станат за Одинезе е супер. Да помогнат на първия двор, да бъдат продадени за сериозна сума. Това е страхотно за клуба. Дори да си припомня, че преди около 10 години Антонио Вутов мина по същия път, но просто той не беше сред тези малцина, които успяха. Или иначе казвам, но се по добре познатата стандартна процедура. Сефтини покупки на малко известни играчи прави се продажба на печалба. И за да не съм голословен, ви показвам случилото се през последните 4 години в рамките на трансферното лято. През 2022 съвсем малко отгоре са получените пари от а, трансфери, 50 милиона срещу 46,5 милиона похарчени, но имаме трансфери на Науел Молина в Атлетико Мадрид за 20 милиона и на от Доджи за 18 милиона в Тоттен, но той остана през този сезон, поне в Одинезе. През 2021 година 70 милиона горница, както биха казали някои хора за Одинезе. 80 милиона получени срещу 9 покарчени. Депол в Атлетико Мадрид за 35 милиона и Хуан Мусо за 20 милиона също продаден. През 2020 година 10 милиона а, на плюс за Одинезе. След като Романдо Мандрагора, да, не чак толкова грандиозен трансфер, но беше продаден за 15 милиона евро. През 2019 година отново имаме разлика от плюс 50 милиона, които влизат в... Хазната на Одинезе. Алекс Мерет, който, обърнете внимание, няма нито един марш за Одинезе. Въпреки това е продаден за 26 милиона на Наполи, а Яко Пьянкто е продаден за 14 милиона евро. Като направим сбор на двете колонки, излиза, че Одинезе е похарчил по-малко от 100 милиона за тези 4 години и е получил над 230. Има печалба от над 130 милиона. Общо заето не съм ги сметнал буквално до десетата, но говорим за грубо казано именно такава огромна печалба. Е, няма как клуб, в който липсват талантливи, класни футболисти да правят такива печалби от трансфери. Просто е невъзможно. За Фамилия Поцов през последните близо 10 години винаги виновни за слабите резултати бяха треньорите. Не вървят нещата, смяна. Идва следващия, и следващия, и отново, и отново, и отново. Така в момента Андрея Сотил е 12-тият треньор на Одинезе за последните 8 години, но смените дори с една или две повече, ако не се лъжа, тъй като Игор Тудор имаше два престоя. Говорейки обаче за Игор Тудор, именно с второто му назначение през 2019 година започна да се вижда някаква идея за развитието на отбора, някаква последователност. Какво имам предвид? Когато Игор Тудор беше освободен, на него място застана неговия помощник Лука Готи. А когато през миналия сезон Лука Готи си тръгна, Начало на отбора застана неговия помощник Габриеле Чофи. Говорим вече за последователност в игровия стил, в идеите и най-вече в схемата, която винаги и при тримата, или да кажем в 95% от случаите, е с трима централни върнители. И сега просто вече имаме Андре Сотил, който е страхотен мотиватор, комуникира много добре с футболистите, обединява ги, добрите играчи сами се обединиха, станаха едно цяло, задружни са и точно по този начин в момента те блестят. До сега Андреа Сотил наистина не е имал опит на толкова високо равнище, но е описван като страхотен мотиватор от настоящите си футболисти. И той, без да прави някакви невероятни промени в схемата, в стратегията на игра, изобщо в игровия стил, също а, продължава да спазва тази последователност прямо а, неговите предшественици като наставници на Одинези. Затова и той продължава да се придържа към схема с трима централни върнители, която. А, по дефиниция можем да кажем, че е 3-5-2. Но тъй като искам първо да започнем с защитата, тъй като тя е основата на това, което прави Одинезия на силните резултати, след това на добрата игра в атака, разбира се, в отбрана на формацията става 5-3-2. И това много ясно може да се види в мачовете на Одинезия. Като Одинези няма нищо против да дава инициативата на своите съперници, т.е. Одинез изобщо не годи някакво, а, някакъв висок процент притежание на топката, напротив, дори е сред отборите, които най-малко я владеят средно на матч от началото на сезона. Но с 5-3-2, какво винаги съответно се случва в защита? Каква винаги е идеята, именно стабилност в средата на игрището, т.е. фронтално пред вратата. Има трима централни защитници, трима вътрешни халфове, двама нападатели, 8 човека. И какво прави съперника? Напълно логично е предвид тази стрелка. Пространствата са тук. Съперник в повече случай е принуден да атакува по крилата. Затова и Одинезе също форсира, контролира по някакъв начин атакуващите действия на опонента, като го принуждава да атакува по крилата. Там залага обаче своите капания, защото често именно тук, както съм написал и малко по-надолу, Удинезе опитва да затваря коридори, не да пресира активно дори в централната зона, за да отнеме. Вянконерите предпочитат да затварят коридори за пасове и да бият човека с топка. Просто да се затварят неговите опции. Не на всяка цена отново топката не бъде отнета с дуел, а просто да му се затварят опциите. Кажем, този ще бъде затворен така, този така, този така. Моите бянконери обаче са в жилто, тъй като не мислят, че черните магнити иначе добре да изпъкнат. И когато се създаде такава ситуация, вече Одинезе може да затвори капан може повече хора да тръгнат към този човек и да предизвикат грешка. Това е до голяма, част, до голяма степен идеята в играта. Правя бързо преподреждане, за да продължа с обяснението. Одинезе не пресира активно. Това е отбор, който средно на матч пробягва по 104,3 км, като само с Оло и Сандори имат по-низки стойности. Това показва именно, че Одинезе разчита на компактен блок, на добра организация в защита и никой не гледа на своя глава да я нарушава, защото това може да доведе до големи проблеми. А, освен затварянето на коридори и биенето на човека с топка, което може да се случи, когато например централен защитник въде топката, може да има и подобно затваряне, да разбира се, изобщо опциите му да намалеят. Освен това, трябва да имаме предвид, че Одинеза е с четвъртия най-нисък интензитет на защитни действия в а, а серия което отново показва търпеливото изчакване и предизвикването на грешка, но без тя да се форцира още в първия момент, в който някой реши, че може да го направи. И също така, съперниците на Одинезе много често правят дълги разигравания, преди евентуално топката да им бъде отнета. Всъщност, опонентите на фриоланите имат ам, седмия най-голям брой пасове средно на разиграване, преди Одинезе да опита отнемане на топката. Хайде така да го кажа. Мисля, че звучи достатъчно. Добре. Също един от сигналите, коя Одинезе може да се изнесе по-напред и да опита отнемане, е когато опонента, например, върне топката от вътрешния халф към крайния бърнител на фланга и то в собствената половина. Това е сигнал, че Одинезе може да се изнесе в по-предни позиции, да пресира и да опита да отнеме. Когато Одинезе пък играе с малко по-изнесен дефанзивен блок, а това именно за предпочитанията на Сотил, именно някъде в централната зона, да кажем, че имаме нещо подобно, често формацията се превръща в. 5-2-3 с двама вътрешни халфове, един от тройката става малко по-атакуващ. И тогава, когато имаме подобно затваряне, отново говорим за насочване на атаките. Виждате, че пространството по-скоро идва в тази част. И отново след това се прави това позициониране за поставяне на капани и отнемане на топката. И а, пак говорим за прегрупиране, когато, например, в такава ситуация топката бъде върната към вратаря. Одинезе не тръгва, сега да пресира всички напред. Одинезе просто си се прибира в своята стандартна постройка. И вече когато отбора прави преса, отново гледа да отнема топката на крилата и там да предизвиква грешки от съперниците. За финал искам да ви покажа основните подходи на бянконерите, когато атакуват. Като цяло, тук отново съм си записал доста неща, за да не ги забравя. А можем да обобщим, че Одинезе използва контратакуващ стил на игра, контратакуващ футбол. И преди да ви кажа повече за директния стил на Бянконерите, първо искам да ви покажа нещо за изнасянето на топката, когато все пак Одинези, например, изпълнява удар от вратата или има възможност да разиграва и да започне постепенно нападение. А не случайно така съм позиционирал и магнитите, за да ви покажа, че дори при изпълняването на удар от вратата топката често се насочва към десния фланг. Там най-често за опитва да изгражда своите постепенни нападения. Или както в случая с дълго подаване към централния нападател Бето. Делофел винаги е някъде около него. Тук винаги в такива ситуации се пресенява. Един от вътрешните халфове, със сигурност, така наречения халфбек или фланговия футболист, поне до момента по-често от началото на сезона, това е Роберто Перейра и той не случайно има пет асистенции. Ако не се лъжа, още като беше футболист на Юве се използваше с такава функция. И сега, за разлика от миналия сезон, когато беше вътрешен халф, сега на кривото също е супер полезен. Но винаги тук, Одинезе гледа да има повече хора в тази зона, бето да обира високите топки и така и така наречените втори топки също да бъдат печелени от тима на Андрея Сотил. Когато пък не говорим за дълго подаване, например за разиграване, за да може Роберто Перейра да игра изнесен по-напред, това означава, че тримата централни бранители просто се изнасят надясно, Тясностоящия централен защитник си става в ролята на Бек и отново се търси числено предимство именно в тази зона с повече хора за да се пропука отбраната на съперника. Или, ако това не се случи, много често може да видите връщане от Роберто Перейра назад към централните бранители и веднага да се търси човек от другата страна. Защото когато Одинезе вкара много хора на този фланг, съответно защитата на съперника напълно на логично, за да бъдат покрити всички, също се изтегля към тази страна на игрището и съответно така наречения wingback от другата страна може да бъде да с диагонално подаване. Това също е метод, с който Одинезе изостря нападението си. Останалите неща, Говорейки за директния стил, иначе от гледна точка на владението на топката е 2,48,6% средно на мач, като само 6 отбора имат по-нисък усреден показател от началото на сезона. Спрямо Одинезе, когато топката бъде спечелена, особено в централната зона, някъде, както ви показах с какви дефанзивни действия, се търси бързо влизане в последната третина. Тоест, говорим веднага за директни подавания зад гърба на защитата. Не знам дали сега достатъчно бързо ще успея тук всички да ги поставя на позициите им. Но когато, да кажем, и съперника е изнесен малко по-напред, то топката бъде спечелена от Одинезе. Хайде да се получи нещо такова. И защитата е изнесена по-високо. Особено когато а, халфовете получат а, топката, да кажем, централен защитник е спечели и халф получи топката, веднага атакуващите играчи, особено Бето и Делофел, може да видите, дори понякога и двама от вътрешните халфове тръгват веднага зад гърба на отбраната, за да може топката да бъде пратена към тях по този а, начин, като именно за това съм написал тук, че от а, централната зона а, наистина винаги следват пасове в а, дълбочина за изнасянето през фланговете казахме малкото центрирания нещо, което също загатнах, че именно заради факта, че дори да кажем, че топката ще стигне до халбека в централната зона, той отново търси подаване зад защитата. Рядко можем да видим пробиви по фланговете, някой да стигне чак до крайната линия и оттам да центрира. Затова и единствено Лацио има по-малко центриране от, Один, от Одинеза. Успешните за Бянко на до тук са само 33 от началото на сезона. И вече в последната третина от полето, най-влиятелни там разбира се са Бето и Жерар Делофел. Там а, Бето има основна роля, той е като а, как да се каже, а, точката около която се въртат абсолютно всички и синхронизират атакуващите си действия, като размяна на позиции. Бето често увлича хора със себе си, именно появявайки се по крилата, за да иска топката, а Делофел има изключително свободна роля, може да бъде видян на всеки от фланговете изобщо, Абсолютно навсякъде може да бъде опасен. И тук съм си записал така наречения коефициент за очакваните голове. Към момента при Одинезе той е много по-нисък спрямо отбелязаните попадения. И това в развитие на сезона може да се окаже проблем, защото, сами разбирате, към момента това ни показва, че Одинезе вкарва много повече, отколкото реално създава като качествени голови положения. Тоест, говорим за страхотни завършващи удари, великолепна ефективност, но в развитие на сезона тази разлика може да бъде скъсена и съответно головете вече да не бъдат чак толкова много за Бианко Нери. Надявам се все пак, че всички ясно си дават сметка, че Одинезе не е отбор и клуб от типа с лоло, т.е. не говорим за някакво ново явление. Одинезе е клуб с достатъчно богати традиции в италянския футбол и в частност в серия А който дори и да не е всеки сезон, но поне веднъж на всеки три шампионата заслужава поне да води битка за участие в европейските турнири, защото и доказал с времето, има, ако не се лъжа, четвърт финал за купата на УЕФА преди около 15 на години, че отбор, който когато отиде в Европа винаги представя Италия, както подобава именно с силни изяви. Изобщо хубаво Одинезе да бъде в челото, да тормози грандовете, да ги побеждава, да взема точки от тях. С силен Одинезе винаги серия изглежда доста по-интересно и се надявам, че до края на сезона ще продължаваме да се убеждаваме в това. Не забравяйте, харесате епизода, да го коментирате, да го споделяте и да станете наши последователи до нови срещи на Board Game.